Здравейте! Днес гостуваме на най-голяма бързо развиваща се българска компания Software Group и ще ви запознаем с Димитър Русков, който е студент в Софтуерния университет и с господин Калин Радев, който е изпълнителен директор на Software Group. Мисля ти, вече си тук от няколко седмици. Какви са първите впечатления от фирмата, от позицията на която си, от твоите колеги? Честно казано, в началото се представях атмосферата на работата, е доста потискаща. Но за щастие попаднах в много готин отбор. Колегите са много приятни личности и общо взето едва усещам как минава работното време. На първо място аз започнах работа с цел да получавам знания на още един фронт. И по това отношение също съм много доволен, понеже през двете седмици, които прекарах тук, се докоснах до много нови интересни технологии и също така започнах в дълбочина да разбирам как функционира една доста голяма софтуерна компания. Защо избра програмирането? Какво те привлече в тази професия? Бих казал, че любимият ми предмет в училище беше математиката. Обаче мисля, че това не трябва да притеснява тези, които не са добри в математиката, защото много хора си мислят, че ако не са математици, няма да станат за програмисти. Трудно е много по-важно да си креативен, да имаш въображение, стига да знаеш таблицата поне. Но общо взето, може би ми хареса най-много това в програмирането, че е много разнообразно. Постоянно технологиите се минят, винаги излиза нещо ново и няма как да те умръзне просто. Докато много хора сигурно се представят, че програмирането е просто едно монотонно натискане на клавишите на клавиатурата. Но не е така, много е интересно. Ти наскоро си завършил училище. Защо избра да продължиш образованието си в софтуерния университет? Аз първоначално се готвих за кандидат студентски изпити по математика за държавен престижен университет. И в един момент попаднах на една статия на Наков, която обяснява, че излиза на софтуерния университет. Се прозрових, почнах да гледам негови видеота в YouTube, които бяха ужасно вдъхновяващи. И един ден просто отидах до родителите си и казах: мамо, тате, тук ще кандидатствам. И тъй като видяха за какво става въпрос, казаха: забрави, отивай си и решаваш задачите. Правя се пред нашите, че се готвя за изпити по математика, всъщност почнах се уча да програмирам и се готвя за приемни изпит за софтуни. За щастие в един момент достигнахме на някакво общо съгласие и така попаднах в софтуерния университет. Ти си в началото на своя кариерен път и си избрал да се развиваш в България. Какво би казал на връщниците, които сега предстои да вземат подобно решение? Специално за бъдещите програмисти смятам, че те имат доста добра алтернатива както за обучение, така и за реализация в България. И не е нужно да, както останалите, да заминават в чужбина, немили, недраги, и да мизерстват там. Силно се надявам в едните години софтуни да се развият толкова, че и от чужбина да почнат да идват студенти и така повече хора да бягат в България, отколкото от нея. Господин Радев, Вие бихте ли разказали малко повече за проектите, върху които работите в момента в Software Group и съответно какво да очакват бъдещите ви попълнения? При нас проектите са доста разнообразни. Работим в над 40 страни по целия свят. Има най-различни технологични и културни особености. Например, в някои страни, освен че нямат мобилно покритие, нямат ток и нямат интернет съответно, затова някои от решенията трябва да отразяват енвайрмента и особеностите в дадените страни и обстановки. Всичките ни проекти са свързани с обслужване на финансовия сектор. Но за разлика от много други фирми, нашата концентрация е в сферата на микрофинансирането и предоставяне на решения в така наречените delivery channels, т.е. всякакви технологични възможности за финансовите институции да предоставят услугите си към крайните клиенти. Това специално когато се отнася за микрофинансирането, има своите технологични особености и предизвикателства. В много страни, например, се използва Biometric Recognition, използват се офлайн, онлайн решения на най-различни устройства и
по най-различни начини и с най-различни начини на свързване. Така че нашите бъдещи колеги могат да очакват да им бъде изключително интересно, работата да бъде разнообразна и да има да изпълнена с предизвикателство. Какъв съвет бихте дали към моите програмисти, които те първо ще си търсят работа? Основното е да не спират да се учат. За нас е много добре те да знаят какво искат, но предполагам, че ще трябва да опитат най-разнообразни неща преди да вземат по-сериозни решения. И ние се стремим съответно да сме гъвкави, да им предоставяме възможността и да се учат, да опитват и съответно когато решат да се профилират и да постигнат по-съществени резултати в даден област, да работят в тази област. В този ред на мисли, какви качества цените най-много вашите служители? Ние сме декларирани нашата визия. Teamwork и професионализъм са двете най-важни неща във фирмата. Очакваме хората да работят добре заедно, да им доставя удоволствие и съответно резултатите винаги са по-добри в този случай. Професионализма е задължителен в нашата компания. Работиме с международни клиенти, които имат големи очаквания от гледна точка на стандарта и съответно вътрешните очаквания са не по-малки. Вие сте партньор на Софтуни още от самото начало и подкрепяте каузата. Защо решихте да станете генерален партньор още от началото? Ами, смятаме, че идеята е много добра. Това е нещо, което е от голяма нужда на българския пазар. Мисля, че всички знаят недостиг на IT специалисти. Ние искаме да се развиваме бурно и като така имаме нужда от партньори, които произвеждат качествени специалисти с базови знания най-малко. Смятаме, че самата идея, начин по който организирам на преподавателите, програмата и съответно резултатите, които се постигат, са много добри. И ние винаги сме готови да подкрепим добрите идеи. И в конкретния случай очакваме и възлагаме големи надежди на софтуерни специалисти, идващи от софтуерна университет. Супер, благодаря ви много на двамата за това интервю. Желаем Митко успех в кариерното му развитие, а на вас за бъдещите проекти в Software Group. Благодаря.